или след това, което чух и видях, аз не мога да говоря. Благодаря ви. Винаги може и в такава ситуация да говорим. Заповядайте. Уважаема госпожа Цачева, колеги, и разбира се, най-важното, тази публика, заради която съществува човек, като говори много и греши, общото си сега полуки подеколе, но много ми се иска някакво думи да кажа. Знаете добре, че преди 2 години и половина имахме така малко коража да промениме начина на работа на сценичните ни работници, да го нарекахме реформа, то си е реформа. Искаме, не искаме, една реформа налага понякога някои промени, трудни са. Знаете добре, че и опозиция, и слухове казват, убиват театрите, убиват културата, убиват музиката. Няма първо как да умре, защото самия аз се занимавам с изкуство. Когато е сърта, няма начин да умре. Разбира се, тук е местото да кажа, че Плевен трябва да благодари много на госпожа Цачева, защото тези слухове много я притисниха и тя като лавица се бореше най-вече за филтрата. Разбира се, както е лесно, мога да ви уверя, че нито умря културата, нито убихме театрите. Мога с достоинство да кажа, че 6 сцени са ремонтирани от с европейски пари. 7-та миналия ден открихме обновена зала на сатирата, камерна зала, много хубава, с нова техника. Разбира се, виждам, че не само, че не е умряла, а е намерила и нестандартни форми. Такива се правят по света, но аз мисля, че Плевен е примера как трябва да стане в България. Днеска, казвам го не за да ги похваля, не защото съм министър, защото са мои колеги. Това е пътя, скъпи приятели, ние, пак казвам, съществуваме само защото публиката има нужда от нас. И Шекспир е измислил театъра, за да се движи театъра, той да е жив, той да е мобилен, той да е все там, където го иска. Днеска филхармонията покажа, че може да има нови форми. Това е моята младост, Битълс, аз ще бъда щастлив да чуя и Фреди Меркюри, защото го обичам, но надявам и това ще се случи. Не се съмнявам, че това е много хубав път да бъдем съвременни. Не е застояла музиката, която някоя хора иска да каже. Напротив, безкрайна е музиката, пътища има много. Утре няма да се изненадам, ако чуе разработен много добре Васил Найденов, Жоро Христов, който и български голям музикант да каже, няма да сбъркам. Да благодаря им за този подарък, който ми направиха. Много беше хубаво. Върнах се към моята младост. Филхармонията е прекрасна. Умувахме с госпожа Цачева 2013 година. Да покажем наистина пък нещо много хубаво. Да казваме. Да пътуваме до чужбина. Искрено ви желая наистина да вървиме по този път, защото в Германия, знаете, един влак пътува, спират на всяка гара, правят представления, обичани са от хората. Аз самия съм присъствал, че когато 86 години имаше опозиция в Полша и в едно мазе в Краков гледах една невероятна постановка, странна. Да, това е път. Нашата публика е тук, ние сме тук и беше много чаровно, между другото, да кажа. Благодаря ви, че изкарвате българската култура от летарния. Това е нашето место да се върнем. Този заслужен авторитет, който трябва да имаме, да сме тежката кавалерия на българската култура. И виждате, че все по-малко се говори за чалко от няколко години.
И все повече се говори за нови сценарии, нови книги, нови филми, за нова музика. Благодаря ви за този подарък.